и добре дошли в този канал. Приготвил съм ви, може би, едно много интересно видео, което ще го разделя на 3 части. Ще ви отговарям на въпроси. В това клипче ще отговоря на 3 въпроса, на следващото още 3 и така мисля, че ще има 4 части или 3. Ще отговарям на въпроси, които съм си ги задавал или някои хора са ми ги задавали и просто искам да се опознае малко повече, така опознавате мене, така може да размишлявате и върху вас си за тези въпроси. Мисля, че ще ви накарат малко да се замислите. Много е ценно човек да разбере нови неща за себе си и е ценно аз да, ако мога по някакъв начин, да ви помогна. Така че, мисля, че тази поредица ще е много интересна и обещавам да го направя и да си я довърша тази поредица, защото на мен много ми харесва да отговарям и да размишлявам на по-такива въпроси. Така че, нека към видеото. Нека да започваме с видеото. Първи въпрос. Какво обичам да правя през свободното си време? Нещо, което аз много обичам да правя, това е да излезам с приятели. Когато имам свободно време, аз обичам да общувам с хора. И точно това днес се размишлявах, колко много обичам да общувам с хора, че когато съм много изморен, аз вместо да поспа, аз отивам да общувам с хора. Така че общо взето това много обичам да правя. Какво ме вдъхновява и мотивира в живота? Аз като вярващ човек мога да кажа, че мен ме мотивира Бог. Това, че ние сме хора, които живеем тук на земята, според благодатта на Бог. Това, че Той е милостив и ни е дал живот, в който ние да го изживеем, и благодарение на Него много неща са се случили добре. Така че Той е мотиватор и моето семейство, моите приятели са големи мотиватори наистина и много ги обичам. Трети въпрос. Има ли нещо, което имам или нещо, което искам да постигна? Искам да постигна това искам да продължа с с това да служа за благословение на много хора. Просто моята цел може би е това да помагам и искам това да постигна. Да някой ден да знам, че не съм дал максимално себе си и аз се радвам, че мога да бъда наистина на тази земя и да някакъв начин да служа за благословение. И интересно е, че аз съм човек, който като всеки останал, да не казвам нещо, за това, че искам да си имам мое жилище. Ако говорим от материална цел, искам да постигна да имам хубаво семейство. Благодарение на моето семейство, те са ми показали много ценни неща и са ми показали колко е важна любовта. Показали са ми много ценни неща, в които аз израствам и съм благодарен, че израствам и съм научил тези неща. И ако нещо съм научил, това е от семейството ми. Това е точно от семейството ми, че аз трябва да помагам, че аз трябва да помагам, да обичам хората и да ги приемам такива каквито са. И общо взето, да, наистина, това е нещо, което съм научил от моето семейство и съм много благодарен, че от мен е станал един човек, който обича и е ценен. Така че, да. Но наистина се замислям колко е важно това човек да има общение с хората. Просто днеска наистина това седях и се размишлявах и си казах, че явно наистина това обичам аз. Да общувам с хора просто. И да се ставам пред камера да говоря, за мен това не е проблем и даже обичам да го правя. Така че да.
този видеоклип. Надявам се този видеоклип да ви е харесал. Ако е така, вие може да ме подкрепите, като се абонирате за този видеоклип, като го харесате. По този начин помагате за мен много, помагате на вас, като следите моите видеоклипове и мисля, че ще бъде за полза. Така че, нека да си помагаме така. На вас ви коства точно 1-2 секунди да се абонирате, да харесате видеоклипа. Така че да, и също може да посетите моя фотографски сайт, в който ви разказвам как е почнало моето снимане и качвам време на време нови снимки. Скоро не съм качвал, но ще кача, обещавам съвсем скоро. Чао, чао! Очаквайте втора част на видеото. Как отговарям на вашите въпроси. Да.